Фенове на футзала, очаквайте на живо единствено по Билан Би Екшен ТВ двобоите на националния отбор от световните квалификации. На 30 януари от 16 часа и 45 минути срещу Черна гора. На 31 януари също от 16.45 срещу Естония. И на 2 февруари от 19 часа срещу Холандия. Не пропускайте срещите на лововете пряко в ефира на Билан Би Екшен ТВ.